Ето да направим едно показно на самопаркиране на автомобила. Тръгваме да търсиме паркомясто на автомобила. Намери паркомясто. Добре. Натискаме. Подаваме мигач да се види от коя страна ще паркираме. И задържаме бутона. Автоматически си превключи на задна. И автомобила започва да паркира. Момент да се види, че автомобила сам си паркира. Доста тясно пространство. Даже не са натакова отворена вратата. Автомобила си перфектно си паркира. Перфектно. Супер. Готово. Паркирането е извършено перфектно.